да има смех, бе, Айде, да. Какво, коментарче? Да. Коментарче ли искаш? Вие какъв човек сте? Аз съм много добър човек. И съм травопушляк. Травопушлик си? Да. Пуша много трава. Пуша много. Много пушиш. Много пуша. И какво друго правиш по цял ден? Седя у нас. Седиш у вас? Разкарвам се. Къде обед? Къде се Съм разказваш? си у нас. След обед излизам из центъра. Какво правиш в На центъра? ЦП. Седя на ЦП. И какво правиш на ЦП? Нищо. Гледам с приятели. Виждаш се с приятели. Да. Кои си най-добри приятели? Симо, Ники, Дани. Ма Симон ти ли е брат? Не е верно, той ми е приятел. Вие какво ще кажете, господин? Какво ще кажа ли? Заври си този телефон в задника. Не говори така. Вкараме един бокс, бе. Аудио ще го слушат много големи хора. А? Аудио ще го слушат много големи хора. Колко големи? Я ги вижте, бе, те са еднакви. Айде бе, толкова коментари нещо. Айде. Пурко и Бурко. Това са Пурко и Мурко. Ето ги. Мурко. Валя и Моро. Ето, Валя. Кажи Валя нещо. Какво да ти кажа? Една усмивка, айде спирам. Айде, една усмивка. Зъбите не са ми добри. Айде бе, нищо, една усмивка, цак, така. Искам. Все едно Колгейт, е така. Цак. Бах, така Колгейт. Рекламирай пастата за зъби, аре бе, мен. Аре бе, може да спечелиш Без пари така. алкотив. Айде бе, може да спечелиш пари. Рекламирай усмивката само. Айде, усмивка така. Да, бе. Баш, бе. Айде бе. Малко Айде, бе. усмивка. Как? Малко усмивка. Малко усмивка. Вие какво ще кажете, господин? Ей, това притежи деба, това телефон деба. Рекламатор деба. А? Кажи нещо, бе. Валя. Валя, откъде да ти семки.